В разгара на летния туристически сезон, Морската градина във Варна за пореден път стана домакин на атрактивно събитие с китайска медитация и подписка в защита на правата на човека в Китай. Симпатизанти на духовния метод Фалун Дафа от Варна, Бургас, Добрич и Каварна се събраха на алеята под Пантеона в късния следобед на 26 юли 2015 година. Те привлякоха интереса на разхождащите се по алеята варненци и чуждестранни туристи с изпълнение на петте медитативни упражнения на традиционната китайска практика за усъвършенстване на духа и тялото на фона на тиха музика, с подписка, която се обявява срещу насилственото отнемане на органи от последователи на духовния метод в държавни затвори и военни болници в Китай. Подписката е част от международна инициатива на неправителствената организация Лекари срещу насилственото отнемане на органи и призовава Върховния комисар на ООН по правата на човека да окаже натиск върху китайските власти незабавно да прекратят насилственото отнемане на органи от практикуващи Фалун Дафа в Китай. До сега са събрани над 2 милиона подписа в 54 страни по цял свят. В края на 2013 година Европейският парламент прие резолюция, която осъжда отнемането на органи от практикуващи Фалун Дафа в Китай. За 4 часа във Варна бяха събрани над 160 подписа. Сред подписалите се имаше много лекари, които останаха шокирани от новината за злоупотребите с органи в Китай. Подписката подкрепиха и двама преподаватели от Нов български университет и Американския университет България, които споделиха, че редовно получават новинарски бюлетин от информационен център Фалун Дафа в България и са запознати с проблема. От началото на репресиите преди 16 години, най-малко 3800 практикуващи Фалун Дафа са починали в резултат на мъчения в китайски трудови лагери, затвори, полицейски участъци и центрове за промиване на съзнанието, по данни на световния уебсайт на Фалун Дафа minhui.org. Заради информационната цензура в Китай се вярва, че истинският брой на убитите е в десетки пъти по-голям. Наред с това, близо 42 000 практикуващи Фалун Дафа са били убити в резултат на насилствено отнемане на органи между 2000 и 2005 година, според канадските експерти Дейвид Килгур и Дейвид Матас –